Музикалното студио на Grand Music Production. Единственото по рода си студио за фото и видео заснемане в Южна България отваря врати за вас. Мястото, в което от А до Я можем да изпълним вашите желания. Професионално осветление и разнообразие от техника. Детски и сватбени фотосесии. Разнообразие от видове реклами. Видеа от всякакво естество. Тон режисура и изпълнение на цялостни музикални проекти. За вашето удобство може да разчитате и за множество организационни дейности на нашето съдействие. Гримьорни и съблекални. Паркинг и транспорт. Нека заедно създадем новите страници на изкуството, там където няма граници. Grand Music Production.